вноската, която имаш брат за кредита. Фабката те връзка на батъл, тук е стелица. Дошъл си тук в морската столица, тези тънки крака ще ги отрежа с ножица. Неко купене нямам въздух, ма психото на батъл даже във армия го пръснах. Къде си тръгнал тука Мишок? Носи Ролекс, къвето смешен G-Shock. Дед си го взел от заложната, зелен си брат като пъпката под кожната. На мама тука роспата, фабката на батъл срещу теб е мощна, брат. А ти си 5 години, ще си тръгнеш, брат, преди от клуба и изна свинен. Нещо тука не ми викват, мога да ги накарам да те освиркат и по теб да пикат. Окей. Психопат. Браво отговор. Баб съм ясъш ми на курва много. На батали дойде с пътна помощ. Да те ебало помера, жена ти тази вечер е празна като резервуара. Смешен педерас, за мен е брат, морска столица е Бургас. Имаш детски глас, да не си в 5 клас. Браво бе брато, тази вечер съм подложил кучелата ти платно. Върху тях ще се празна, браво бе фапса, да не си пак на язла. Докарвам ти стомашна язва. Окей. Най-добрият род за тази вечер, за да не ви губиме времето.